Един масивен ред флаг да директно те отблъсква. Може би, ако е нисък. Искаш ли да ни разкажеш за 8 март, кое ти е любимото цвете? Имаш ли си приятел? Имам си приятел, да. Обожавам цветята, рози, лалета, всичко. А твоя приятел какво ще ти подари според тебе? Според мен той много добре ме познава, ще ми подари лалета със сигурност, защото знае, че аз наистина много ги харесвам. А така, цвят лале. Цикламено. Приятели, ако не знае цикламено, да ни види, да знае цикламено. Кажи ни един ред флаг. Ти каза, че си имаш приятел. Един масивен ред флаг да директно те отблъсква. Може би, ако е нисък. Ако е по-нисък от мен, тъй като аз съм висока. А един зелен флаг? Да се държи добре, да има добро отношение. А ако няма пари? Няма проблем, това въобще не е важно. А ако няма кола? Но също, това е нещо материално, което в последствие вече е. Ами заслужила си е лилавите лалета. То се е видяло. Подаряваме ти едно видъще, изцяло натурални български напитки, без бяла захар, без консерванти и го считай като раден подарък за 8 март.